тази информация още от Ева Костова в обедните ни емисии и новини. Сега, при мен са Бойко Станкушев и доцент Георги Лозанов. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Какъв е вашия прочит на този балотаж, който наблюдавахме, конкретно фокуса да насочим към София? И след това ще минем през другите населени места. Заповядайте, господин Станкушев. Няма големи изненади. Има изненади, но няма големи изненади. Общо взето няма какво се лъжиме. Той резултат, колкото и да е с много малка разлика, той беше очаквания резултат. Изненадата е, че Ваня Григорова взе много повече, отколкото прогнозираха дори много опитни социолози от така авторитетните социологически агенции. Обяснението какво е според вас? Има няколко обяснения. Първото обяснение е, че при ниска избирателна активност, тя, което е много различима от всички останали кандидати, примамва, така да се каже, и активира доста хора. Няма да коментирам какъв им е профила. Това е защото тя е единствения не кандидат, не технократ. Тя е, така да се каже, идеологически кандидат. Говоренето й беше идеологическо, нали, отправи ясни послания, включително и намеци сериозни за преформатиране на геополитиката на България. И това според мен възбуди и активира доста хора, които гласуваха за нея. А от друга страна пък в така нареченото център дясно пространство се наблюдаваха процеси, и те ще се наблюдават и занапред, които ерозираха на втория тур на балотажа, специално в София, резултата на този, който потенциално беше първи и стана първи в края на краищата, Васил Терзиев. Тук е много важно да се анализира от социолозите, и не само от социолозите, следното. Какъв е профила, каква е структурата на хората, които в края на краищата са подкрепили Ваня Григорова? Около половината от избирателите на ГЕРБ на първия тур, които са гласували за Антон Хекимян, на втория са подкрепили Ваня Григорова. А от Възраждане са над 70% някъде. 75 и нещо, да. Да. Трябва да се прецизира това нещо, защото означава, че имаме изключително шарена подкрепа за кандидатурата на госпожа Ваня Григорова. Поради причини, които аз част от причините ги казах, сигурно има и други. Естествено, да не забравяме, става дума за българи, които гласуват, не за някакви други хора. Тук има наказателен вот, има омерзение спрямо съществуващата... Реваншистки вот има ли? Защото Ружа Смилова, да, по-рано в предаването... И в известна степен тези, които гласуваха така активно за нея и по убеждение, нали, голяма част от хората, които са я подкрепили, са гласували мотивирани по този начин. Те просто гласуват срещу статуквото, независимо от това, че статуквото е завещано от ГЕРБ в София. Те казват, бе, тея десните, трябва да ги накажем и така. Добре. Доцент Лозанов, в анализа си пред Deutsche Welle казвате, победата на Васил Терзиев се оказа по-трудна от очакваното. Отговорите откриват ли се и в това, което каза господин Станкушев? Да, да. Защо казвате, че е по-трудно? Разбира се, се открива. Ами защото преди да се разбере кой ще е кандидата на десните, изгледаше, че те ще вземат София без бой. Дори според мен ГЕРБ се бяха отказали от това да се борят за победа. Но когато излезе Терзиев и когато фактически се оказа, че той води битка и отвън и отвътре, и беше нападнат от всички страни общо взето, това много окуражи неговите опоненти от всякъде и превърна изведнъж вотът в София в може би най-драматичния вот за цяла България, който изглеждаше най-предрешен. Като тук се появиха много елементи. Господин Станкушев спомена повечето, но първо да кажем, че на Ваня Григорова изигра много голяма роля неното левичарство, доста бясно, с което тя влезе в кампанията. И въобще връщането на левият и лявата позиция, и то крайната такава една пролетарска лява позиция, да се борим срещу богатите, за да защитим бедните.
Това е един работещата класа. Да, пролетарят. Това е един примитивно левичарство от марксистско-ленински тип, което в България стана възможно, защото ние по някаква причина, която е сега дълго и сложно да анализираме, още с идването на царя, за което споменавам, отменихме лявото и дясно. Казахме, няма вече ляво и дясно. Всичкото обща далавера. И това беше изключителен политически проблем, който сега започва да се вижда какви са последствията. Може да се появи в 2023 година една жена, която с етническо-класова омраза да поведе София отново към социализма. А и от това, което казвате, правите ли прогноза, че може да се появи пък нов ляв политически проект, който да се оглави от нея и да размести сериозно пластовете в политическата система? Можеше да има нов ляв проект, ако тя не беше за Путин. Защото само в това едно друго европейско ляво... Нашето ляво винаги се оказва путинистко. И в този смисъл тя няма никакъв нов ляв играч. Тя си е същата като президента, като БСП и Корнелия Нинова, срещу която Ушким, и най-вече като Атака, като тези новите възраждане, с които тя се бори, ама тя се бори заради това, че са подобни. Добре, господин Станкушев. Може би в бъдеще анализаторите ще трябва да обърнат внимание, че има и такава европейска тенденция в тук последните доста години. Доста мощни, даже някои от тях взеха и властта, като в Гърция Сириза. Такива левичарски, марксистски движения и партии. Подемос в Испания. Самата госпожа Григорова е превеждала материали на Подемос и техни платформи. Така че в Европа това го наблюдавахме в по-бедните, по-изостаналите страни в Европейския съюз. Южна Европа, горе-долу. Но до тук са приликите. Но не в висшите сот. Не, не. Само ние сме тие, които хем сме го живяли, хем сме готови сега отново да се завърнем. Обяснението тук е значи инфектираното на голяма част от българите про-руски нагласи, руско съзнание. Тя и това го използва. Използва го пестеливо. Не беше много крайна, но го намекна и това тя ги възпали, възбуди ги. Те като чуят за Русия, и се активират и отиват да гласуват, защото те са недоволни. Няма какво се лъжиме. Техният капацитет ментален на голяма част от тях не е чак толкова висок. Това нещо им харесва. Те просто търсят отдушник и начин да покажат, че са недоволни и се опитват да накажат статуквото. За тях статуквото са тези, които имат повече, които се появят по телевизията, които карат по-скъпи коли, чието деца учат в чужбина, и тези, които говорят срещу Путин и Русия. Такава риторика чухме, да. Поляризацията не е издърпана горе, независимо вече от най-различни други манипулации, които се извършиха особено на първия тур. С хартиените бюлетини. С скандала, с спирането на машините, което за мен трябва и е много прав премиера Денков. Да се разследва до 29-то коляно и да се види тази завера, къде е измислена, кой организира, как беше прокарана, защото тук участват не само политически сили, нали, с техните мозъчни тръстове, тук участват институции, което е престъпно, тук участва вероятно и президента, защото неговата мечта можеше да се сбъдне, ако Ваня Григорова беше спечелила София, на основата на този успех да развият един голям ляв политически проект, така че след време примерно той да бъде нещо като гуру на този проект и да речеме да стане след едни избори парламентарни и министър-председател, след като вече не е президент. Да видим. Не случайно отзад стоят бивши президенти като Първанов, бивши ключови фигури в БСП като Румен Петков. Не случайно тук видяхме чудовищна подкрепа за втория тур вчера на балотажа от Възраждане. Вътре си Атака си стоеше, нали, просто заедно с другите леви левичарски
и така нататък сили. Дано да се осветли всичко това, което пишело в доклада на ДАНС. Аз не съм особен оптимист, обаче да си призная, но да видим. Да видим. В момента вижте, е дискусията това, президент и власт. Тук, какво да се осветли? Ние знаем състоянието на службите, които имаме съвсем ясно доказателство. На финала сме да знаем. Това е доказателство, което е свързано с състоянието, с влиянието на руската пропаганда в България, което е най-силно от всички европейски страни. Самия факт, че тия служби никога не се задвижиха с това, да видят кои са вербуваните тук руски проксита, чрез които върви тая пропаганда, по каква причина тя има такова влияние и такива възможности да промива мозъците на хората. И това 100 пъти ставаше дума, сменя се правителство, не знам какво това си остава. Така че естествено, че тези служби са извършили нещо, за да не би да дойде кандидат, който е ще защитава проевропейската и проатлантическата линия на България и за да може да се върнем към това руско влияние, към което е централният проблем. И което беше голяма надежда за тях, че може да го извърши Григорова, почвайки от София. И разплитането трябва да почне от прокуратурата, която нещо трябва да каже. Защото става дума ни повече, ни по-малко за престъпление срещу избирателните права на българските граждани. И още нещо на финала на нашия разговор. С по едно изречение ви моля. Сглобката, ще се отразят ли местните избори на сглобката? Борисов със сигурност не му харесва това, което наблюдава в някои от големите градове на страната. Давам пример за Варна и Пазарджик, че ми е прясно. Има и други. Не можем да кажем губещ, печеливш, ми се струва абсолютно категорично, но ще се отрази ли това на сглобката? ГЕРБ се съвещават сега. Няма. Да още аз много внимателно и днеска два пъти назад изгледах изказването на господин Борисов, което беше противоречиво. Нали, ние го познаваме доста добре вече толкова години. Той не беше сигурен. Очевидно влезе в една риторика, която повече целеше да окуражи неговите избиратели, неговите структури, но той няма сериозно да разклати съществуващото статукво. Тази некоалиция ще продължи да управлява. Още повече ще допусне една голяма грешка, обвинявайки Асен Василев, че днеска изведнъж решил да прави извънредно съвещание за промяна на данъчните закони. Това нещо всеки ваш репортер ще ви каже, че септември го вкараха, на... то беше обсъждано и така нататък. Тази сглобка плаща скъпа електронна цена от двете страни. До сега плащаше главно ППДБ. Сега така се заветях нещата, че ще започва да плаща ГЕРБ. И не знам дали ще могат да издържат на тази цена. ПП и ДБ издържаха. Независимо, че загубите им като че ли бяха по-големи електорални. Сега ще видим Благодаря ви, господа. Благодаря ви за този анализ. Ще ви очакваме отново в студиото ни.